Центърът на Стара Загора се изпълни в събота с ценители на старите автомобили. Градът за 10-та поредна година беше домакин на атрактивен парад на ретроколите, в който се включиха над 100 екземпляра. Имаме уникални автомобили днес на площада на град Стара Загора. Автомобилите, които идват на собствен ход, са някъде 30-40 години на миналия век. За първи път беше показан уникален автомобил. Оригиналът е Студибейкър, произведен през 1938 година в Америка, но заради лошото му състояние е променен изцяло от неговия собственик. Този автомобил го закупихме 2009 година. Беше в много окаяно състояние. Започна реставрацията през 2010, отнене 6 години да го направим в това състояние, което го виждате в момента. Този автомобил е типичният Хот Род, американски. Хот Род е течението, което се заражда в Америка след края на Втората световна война. Младежите искат силни, бързи, мощни автомобили. Но до тогава автомобилите не са били такива. Те ползват старото купе, старото шоси, слагат мощни мотори, големи гуми и дават много газ по улиците. Парадът на ретроавтомобилите в Стара Загора е в рамките на честванията на празника на града 5 октомври.